Спри! Спри! Пич, отгоре е още по-яко. Отгоре, като погледнеш, се вижда долу турската застава. Ама стига ли с кола до там? Ами стига ли ще си? Минаретата се виждаха с бинокъла на Краси от черквата миналия път. Абе, кой е това Красо? Красо е един мой приятел, дето беше. Там, що ли си сложим кутийка е тук? Там без тия камъни, дето са под крепостта. Да. Да, бе. Отиваме да търсим кутийка. Отиваме да търсим първо кръчма да я работи. Тук има ли цигари? За маточина няма. Ще правиш... Може да има. Ще правиш проверка и тук ли? Добре, такава картонена кутия върши ли го? Не, нещо от пластмаса. Нека малко да походим. Някакъв човек дето спи. И го събужда. Ставай, тук си еба мамата. Така. Побегна ли? Само, че наскоро писаха някъде, че пак съм напукал. А Пич? Да. Тук Мила от Марс, не са ли го снимали тук? Нещо, не знам. Какъв едно такова диво село беше с една кула, дето това... Как се казваш? Българския плейбой. Аха, дето живееш. Беше едно диво село извън границата и си прифърляха през мрежата тревичка. И също мъкнаха телевизора в снега с парцали да пее химна на Нова година. Някакво такова беше, Шантово. Точно за границата ставаше въпрос. Много вероятно да е снимано тук. Едно такова диво щастливо беше. Бабите наредени на площада и се дънкат джойнт. Напушват се и да. Са весели. Келоб.
Казваш, че това там е турско. Да, бе, тук долу това е турската застава. И най-накрая. На тази стена този блок се вижда от 1000 метра. Че ли не е за блок тук? А от вътрешна страна? Добре, тук има една по-дълбока дупка. Не. Да, ма пък е тук. Това тук някой да не е скрил някакъв кеш, още да не го публикувал. Найдеш някакво злато тук ти. От е този камък, просто спокойно Добре, си. не, ако искаш да направим Хакахме нещо. едно кръгче с такова. Едно малко нещо, малко кешче си го слагаме зад този камък и... Да. И Само, че виж тук. тук няма, тук е в една дупка, в една дупка, е тук. Над таковата. Айде идем долу си купим някаква лютеница. Откъде? Някакви чувства, не може да ги подхвана там някакъв.